Православната църква изповядва, че човекът е сътворен от Бога като мъж и жена и че семейството, основано на благословения брачен съюз между мъж и жена, е естествената и богодарувана среда за живот, любов, раждане и възпитание на децата. И се противопоставя на провеждането на София Прайд 2026 година. Особено обезпокоително е, когато подобни послания се насочват към деца и младежи, които все още изграждат своята ценностна система и личностна идентичност. Църквата не отхвърля никого и не престава да се моли за всеки човек, но е длъжна ясно да засвидетелства за евангелската истина и да предпазва своите верни чеда от духовна заблуда. Започнаха да се случват не само в нашето общество. А в Българската конституция е записано, че бракът е доброволен съюз между мъж и жена. Нашите свети предци са ни показали, че борбата с страстите, включително с плътските страсти, никой народ не може да има здраво бъдеще, ако отслабва уважението към семейството, родителството и нравствените основи, които поколения българи са съхранявали и предавали като свое безценно наследство. Наш дом е България на Пламен Мирянов, благославяйки и участвайки в организацията на днешното събитие Шествие за семейството, предпочитаме и мислим, че това е разумно да се въздържа лично от това участие. Честит и благословен празник! Божието благословение да бъде на всички вас! Шествието за семейството пристига пред България, ще се като след 2 минути.